218-сантиметровия гигант, който вчера вкара 19 точки в полуфинала, в който домакините отстраниха отбора, победиха и отстраниха, разбира се, от финала и от пътя си отбора на Драма с 103-84. В момента Барчовски и Людмил Хаджисатиров дават последни указания. Време, в което аз мога да съобща петорката, с която Рилски ще започне тази вечер. Върнан Тейлър с номер 11, Златин Георгиев с 12, 14 Йордан Бозов, с номер 22 Ян Чайлз, именно човекът, около който се върти интригата в този двубой и, разбира се, амбициите на рилски спортист тази година, и с номер 40 Антони Гуджино. Срещу тях Йовица Арсич пуска абсолютно същите, с които преодоля безпроблемно МЗТ Скопие с 81-64, шампиона на Македония вчера, а именно Морис Кърис, номер 5, номер 10 Крис Минков, 14 Тенчо Банев, 21 Чарлз Томас и 33 Николай Грозев. Възможност за няколко изречения от някой от щаба на рилски спортист. Разбира се, ще изчакаме да изпратят играчите в игра и ще се опитам да поискам едно бързо мнение от треньора Росен Барчовски. Антони Гуджино е новото лице в стартовата петорка. Новото старо, преди една година беше тук, а преди това в Ямбол, така че да, само миналия сезон не беше, така че не мога да кажа, че е ново. От вчера имаме предвид. От вчера, да, направи много силен матч, но той е полезен и с много други неща, не само с играта си. Просто много чудесен човек. Благодаря. Повече ще се опитаме да научим в другите почивки, методи. Благодаря ти. Това е играч с номер 5, плеймейкърът на Лука Академик, Морис Кари. Златин Георгиев. Двама на един. Бозов сам завършва. И 1000 човека тук в зала Арена Самоков аплодират първия кош на вечерта. Рилски повежда с 2-0. С 2-0, разбира се. В акъла ми може би е изненадващия резултат 3-1 на почивката на матча между Левски и Лудогорец. Там головете са 1-2, тук са точки. Фаул. Добро начало за рилски спортист, въпреки че вчера Росен Барчовски след нелеката и сладка победа заяви, че важно за нашия отбор да бъде на финала на този турнир, с който се ознаменува празника на нашия спонсор, и определено ще ни бъде трудно. Видяхте, каза Лукал, изглежда по най-добрия начин от много време насам. Това заяви треньорът на домакините, но традицията на миналата година говори, че тук Лукал се справя много трудно и повече победи миналата година записа отборът на домакините. Така че традицията говори в полза на рилски спортист, а и действията от началото на матча на играчът с номер 22 Ян Чайлз показват наистина, че голямата интрига ще бъде как високите Тенчо Банев, капитанът на Лукал Академик, и играчът с номер 21 Чарлз Томас ще се справят с Ян Чайлз. За сега той се справя добре с тях. Ето го Гуджино, че е направил отличен матч. О-хо-хо! Невероятна забивка на Върнан Тейлър, най-резултатният от полуфинала с 21 точки. Изключително експлозивен бив шампион
по лека атлетика на 400 метра сега показва как реактивно стартира и остави всички зад себе си. Успокоение в редиците на Лукал носят тези три точки на Крис Минков. Един от двамата българи, на които Йовица Арсич железно разчита в началото на и на вчерашния, и на днешния двубой. Това са Крис Минков и Николай Грозев. Докато двамата българи в състава на домакините са Златин Георгиев и Йордан Бозов и двамата започват също много-много концентрирано и добре. Изобщо обещаващо начало на този матч. Предстои здрава баскетболна интрига. Отскочи до небето в тази ситуация на привлечения Чарлз Томас. Даде началото на бързата атака. И какъв мал шанс. Какъв мал шанс за Грозев. Вчера 17 минути изкара на игрището Николай Грозев. Млад е и точно в такива двубои ще се кали това момче. Рожба на школата на Лукал Академик с лявата ръка. Каква техника! Каква техника за 218 см на Ян Чарлз. Ето защо казва, че нищо чудно той да се здобие с славата на новия Прийст Лодърдейл. Помните, преди много-много години Прийст Лодърдейл шестваше по терените на България. Именно разчитайки на великолепната си техника, но и на огромната мощ. Той беше 160 кг, докато Чарлз е много по-лек. Сега Върнан Тейлър буквално излетя от игрището. Това не пречи, разбира се. Рилски да води с 8-3 в началото на този двубой. Владимир Цеков отсъжда това нарушение в нападение и ми дава повод да кажа, че освен него, двубоят ръководят Венцислав Великов и Мартин Хорозов. В предния двубой драма драматично се наложи на шампиона на Македония МЗТ Скопия и спечели третото място в турнира с 81-77. От много трудна позиция се измъква Чарлз и човек просто да се чуди какво е на този играч, че не е бил драфтиран след появите си при студентите, при професионалистите от NBA. Бозов спира се там. Страхотно темпо на лагерите. 12-3. Много концентрирано начало. Много целеустремени и съсредоточени. Така изглеждат домакините. Радват публиката тук. Знаете, че турнират знаменува 50 години от създаването на предприятието, което подкрепя баскетбола в Самоков последните 20 години. Вчера имаше много широко интервю и с Петър Георгиев, инженер Петър Георгиев, който е президент на Рилски спортист и изпълнителен директор на спонсора, който с гордост каза, че имат 16 отбора. Те и дефилираха по време на откриването на турнира в двата пола при мъжете и жените, от деца до елитните групи за мъже и за жени. Истинско баскетболно огнище, особено след масовия отпадък и загубата на тази традиция в основни центрове на баскетбола.
много, много общини и много клубове могат само да взимат пример от начина, по който се работи в Рилски спортист. И сега тази публика, която виждате и която е дошла тук, макар и със свободен ход, много от хората си закупиха от благотворителния базар, който са осъществили организаторите. На входовете има сувенири, фланелки с емблемите на Рилски спортист. За всичкото това създава, разбира се, настроение, създава общност. Средствата ще бъдат дарени на болницата за деца с онкозаболявания. Прекрасна идея и, разбира се, да стискаме палци, тя да стане традиция, защото гостуващите отбори бяха много, много класни, много добри, създадоха интриги, интерес и изобщо това се очерта като най-интересната баскетболна проява на вечерието на началото на сезона и в дома, и в Европа. Рилски спортище играе в Еврохол от Балканската баскетболна лига, а Лукол Академик в Еврочалънч. Така че генерална репетиция за тренировските щабове, за отборите, които се събраха и които тренират от около един месец. Така че начин да се види кой каква селекция е направил. Интересен двубой между Бозов и Морис Къри. Морис Къри ги вкарва много, но Бозов е истински лидер, а и е по-висок. В тази ситуация ще се види дали не е. Какъв пресечен пас и фантастична комбинация, осъществена от Върнан Тейлър. И в финал и взе участие Данчо Бозов. Разбира се, той беше спрян с цената на нарушение, но го видяхте от тази реакция. Става ясно колко доволен е от това, че в цялото действие миришеше на страшно много баскетбол. Бърза реакция. Мисъл и зрелищна игра, която, разбира се, радва феновете. И отново разликата. 11 точки. Най-голямата до този момент. Тери Смит с топката. Бивш играч, между другото, на Юрски спортист, но привлечен в отбора на Лукол Академик. Пробвал тройката. Чарлз Томас към Морис Къри. Плеймейкърът дава знаци за заучена комбинация. Чарлз Томас решава сам да завърши. Доста самоуверен. Никакъв проблем да овладее борбата за Ян Чарлз. Гуджино намира Тейлър, който е точен от тройката. И какво начало! Някакъв вихър от планината се спусна тук и затрупа с лавина от точки Лукол, 19 на 5. Доста не убедително решение според мен на, в тази ситуация на тежкото крило на Лукол Академик да търси комбинация с резервния център. Сега обаче не кой да е, а българина Крис Минков повежда вице-шампионите. Действа със самочувствие, проби хубаво. Сега ще изпълни един наказателен удар. Казах преди малко, че беше доста съмнителен паса и отиграването, комбинацията между Чарлз Томас и
Много привлеченият център с номер 32, който ми виждат от Килиан Ларсън. Килиан Ларсън в вчерашния матч отбеляза едва 2 точки. Докато Чарлз Томас е константен играч и обикновено последните двубои на Лука Алтенвик бележи между 13 и 15 точки. И би трябвало да е един от хората, който да поведе своите, но в този момент Йови Царсич се опитва да му обясни какво точно и как да настрои играта си, защото очаква повече от него. Но сяда на скамейката Чарлз Томас, отстъпвайки своето място на Веселин Веселинов. Вчера най-резултатният играч от отбора на Лукал с невероятни показатели от тройката и общо 16 точки. Отново борбата под коша е спечелена от рилски спортист. Бозов овладява въпреки всичко, преборва се там и какво значи това да не се отказваш. Намери на подходяща позиция Златин Георгиев и 22-7. Най-голямата разлика до този момент. Цели 15 точки. Няма нужда да ви повтарям резултата и да ви обяснявам колко секунди остава до края на нападението, защото за тази цел се е погрижил нашия реализационен екип, начало с режисьора Григор Николов. Много добра графика и нашите усилия са в унисон с усилията на домакините, които искат да направят един празник преди началото на баскетболния сезон. По колеба се за малко Тодор Тодоров, защото самият той не вярваше как така се озовава абсолютно сам под коша. И 24-7. Работата прилича на нокдаун, от който не знам как ще излезе отбора на Лукойл. Минута и 22 секунди преди края на тази първа част. Не си спомням отдавна такова силно преимущество. Тейлър. Нарушение, разбира се. Нарушение и не знам защо Килиан Ларсън трябва да реагира по този начин. Ето сега на повторението. Много добре от тук не се видя, но от нашата позиция доста отчетливо стана ясно, че избута съперника в решителния момент преди да се сборят за топката. Владява Лукол. Морис Къри, Тери Смит, Веско Веселинов. Смит. Ласън не е особено във форма според мен. Бързия пробив на рилски спортист продължава да действа безотказно. 19 точки преднина.
21 секунди до края на тази част. С края на частта ще се разделим за момент. И след кратка пауза ще се върнем тук на игрището в арена Самоков. Но да видим дали ще се възползват до край. Домакините. Тейлър. Тейлър с последната секунда оформя резултата 28-9. След кратка пауза отново продължаваме дали рилски спортист ще продължи по този начин и дали Лука Академик ще намери сили да се върне в мача. Връщаме се в арена Самоков. При 28-9 абсолютно същите чувства след тази убийствена първа част за Рилски срещу Лука Академик. Каквото и чувството може би на изненада от продължаващият резултат в мача Левски срещу Лудогорец Разград. Шампионите отстъпват с 1-3. А тук вице-шампиона Лука Академик губи с 9-28. Най-резултатен в състава на домакините е Върнан Тейлър с 9 точки, следва от Златин Георгиев с 7, Йордан Бозов има 6. Но сред стрелците с 4 се е разписал и Ян Чайлз, докато по 4 точки имат Крис Минков и Ларсън в отбора на гостите. Методи, аз вече съм с нашия събеседник от вчера, Иван Лепичев. И току-що направихме анализ на статистиката. Защо? Ами при тази силна страва на нашия отбор, рилски спортист, 67%, 15-10, имат 5-2 на тройката и слабата резултата с отбора на Лука, 14-3, 7-0 тройката. Другите показатели са 100 годи прилични, но по отношение на отнетите топки, имаме 4 откраднати топки, а Лука има повече грешки от нас. И може би в тези си предимства на нашия отбор по отношение на играта се получи точковата разлика. Много малко от стрелбите на Лукаол влезаха в коша и оттам се получи огромната разлика. И според мене настроението вчера се предава и за днес. Играят се много добре момчетата и поредният кош на Тейлър показва, че играят с лекота и оттам се получава резултата. Докато това, което на мен ми прави добро впечатление, че до сега Барчовски е играл с 9 или 10 момчета, защото сега виждам, че Любо Киров играе и Дарин. И това е добре и за отбора, и за самите играчи. Благодаря на Иван Лепичев. Връщаме се на терена, където
Шестата си точка отбелязва Килиан Ларсен, който се пробуди според мен. И това е добър знак за Лукойл Академик. От някъде трябва да започне това пробуждане. Тейлър обаче, дали отново ще бъде безупорно точен? Какъв мач прави Върнан Тейлър? 14 точки до този момент. Тери Смит. Много интересно противоборство между Тери Смит и Върнан Тейлър, защото според мен и двамата играчи имат абсолютно еднаква стилистика. И е любопитно да ги наблюдаваме. Сега кой спечели борбата? Смит. Много експлозивен, много бърз, както ви казах. Бронзов медалист от първенството на България, от Националната баскетболна лига, с отбора на Рилски спортист преди няколко години. Ето го сега. Ларсън предпочита да комбинира с Тери Смит. Той обаче е неточен от тройката. Дарин Иванов с тройка. Черът Франце кара две тройки. Но по-важното е, че преди няколко дни на турнир в Македония отбеляза цели 7 тройки. Възпитаник на школата на Рилски спортист. Плеймейкърът Дарин Иванов наподобява в движенията си страшно много на Бране Миркович. И това е смисъл. Казах вчера представители на клуба, ние даваме възможност на добри чужденци да тръгват от нашия отбор, да растат нагоре, а пък на младите да се учат от тях. Бозов намира Тодоров. Той връща на тройката и Симеон Илиев записва първите точки. 39-13. Много добре намира тук Крис Минков своя център и той заби. Иванов. Илиев. Потърси Киров, но на мястото на Самуел Франсис, също възпитаник на школата на Лукойл. На игрището се завръща титулярния гард Морис Къри, който днес не е така впечатлителен, както вчера. Тодоров сега с чадър срещу Килиан Ларсън. Няма съмнение, че след вчерашните 2 точки и 7 борби Килиан Ларсън днес прави матч. До този момент има 8 точки. Дали обаче ще бъде достатъчно това да върне своите в двобоя? Разиграва се и другото новопривлечено тежко крило, Чарлз Томас. Ларсън играе естествено като център, но леко растът. Почели му е малко по-малко, отколкото трябва за един мощен център. Но като физика, като служение, наистина, прави впечатление. На 17, а
Росен Барчовски и Людмил Хаджи Сотиров дори не използват най-силното си оръжие. Ян Чайлз. Вероятният Ян Чайлз с неговите 218 см. Присъствието на един такъв гигант е и голям риск за всеки отбор, защото играта става бавна, без съмнение. Но Барчовски и Емил Хаджи Сотиров явно добре са проучили неговото досие, неговите прояви и са поели риска да променят стила на игра на отбора, който трябва да се върти около този център. Голяма вариативност все пак в подхода им, защото в тази втора част Чайлз почти не взима участие и отборът се оправя и без него. Публиката в арена Самоков даже някак си не подкрепя бурно своите любимци, защото Лукойл Академик изглеждат като лесна плячка в този момент. Браво на Крис Минков. Хубаво е, че Йови Царсич държи, продължава да държи на състезатели от школата на Лукойл Академик. И Минко в тази тежка ситуация се отплаща. Ето сега условия за бърз пробив. Не успя Минков, но там дебнеше и направи добавка Ларсън. Отново Илиев с опит от тройката. Пребори се сега за топката. Дали ще продължи до края успешно? Не му достигна нещо там. Също много атлетичен играч. Редно е да даде доста на отбора на рилски спортисти и да разгърне целия си потенциал този сезон. Дарин Иванов подема отново атаката. Заедно с него е Бозов, който е минал на позиция 2. Като всъщност според мен е позицията, от която той започна в баскетбола. Но Йордан Бозов е толкова опитен състезател и толкова технически надарен, че за него няма тайни и играта на плеймейкърския пост. Сега е на линията за наказателен удар, което ми дава основание да кажа, че във вчерашния двубой той беше перфектен от линията за наказателен удар, изпълнявайки 12 успешни удара от 12 опита. За съжаление, това впечатление сега не успява да го съхрани. Много добре пази младока Иванов и виждате, че Морис Къри просто няма пространство, не може да мръдне. Сега също прави Тодор Тодоров с Ларсън. Бурна реакция на Росен Барчовски. Пред очите му се случва това нещо. Не мога да кажа дали има право или не, защото се случи и пред очите на рефера Хорозов, който смята, че играчът в синьо е пристъпил линията от това повторение. Това повторение не мога да бъда категоричен, но едва ли при 41 на 21 трябва да се хвърлят такива нерви. Завръщането на Тенчо Банев в състава. Да видим какво ще донесе то. Много повече игрово време до този момент беше
дадено на новопривлечения Килиан Ларсън. И той седна на скамейката с 10 точки. Реакцията на щаба на домакините в игра се завръща Антони Гуджино, който започна много-много стабилно този матч. Изобщо в негово лице рилски спортисти имат един чужденец, който е запазен, който се е в състава от миналия сезон, който остава в тима и придава стабилност, придава класа на отбора, защото е много трудно наистина да се обиграят нови няколко чужденци, какъвто е случая с Лукол Академик, и които трябва да напасват доста своята игра. Опит на младия Александър Милов да повали нашия оператор Георги Танчев. Жоро Танчев обаче се справи с тази агресия и отново е на поста си, ако не се лъжа. Не е за вярване, но е факт 43-21. 2 минути 58. Цялата скамейка на билски спортист качва с високо вдигнати ръце. Истинско настроение. Публиката е доволна. Има усмивки по трибуните. Радват се зрителите в рилския град на своя отбор. Представя ги достойно. Дан Босов и компания срещу вице-шампиона Лукол Академик. Доста работа за Йовица Арсич и неговия щаб. Той продължава с силна гардова двойка Морис Къри и Тери Смит. Напред титулярния център и капитан на отбора Тенчо Банев. Вчера вкара 9 точки, имаше много-много добри отигравания и стабилно стоеше на терена. Естествено, но привлечения Чарлз Томас и Крис Минков. Ще могат ли те в оставащите 2 минути 44 секунди да напомнят за класата на 11-кратния шампион на България последните 12 години? Забави се тук младия Милов. Бозов изчаква. Милов с топката. Срещу. Трябва да бързо да изстреля топката. Прави го. Но разбира се, това е изстрел на отчаянието. Много неточен. И сега на терена Ян Чаос, който е посрещнат с аплодисменти. Единственият човек, който от скамейката на Лукол Академик дава признаци на живот, е треньора Йовица Арсич. Всички други са се умълчали, гледат невярващо на това, което се случва. Ей го е Чайлз. Пробва отново с обръщане да стреля с лявата ръка, но този път Тенчо Банев много добре го парира. Прави това лично нарушение. Едва ли има много поводи за спорове.
Не знам защо Ян Чайлс се опита да обясни на, на съдиите как да си гледат работата. Едва ли това му е работата. И в този момент забележка му прави Людмил Хаджи Сотиров и Ян Чайлс даде знак. Да, добре. Нямам повече да се занимавам с съдиите. Може би това се опита да ми каже. Късване и обяснения. Крис Минков и останалите направо истинаха. Би трябвало Минков обаче да се справи. И в този момент тайм-аут за Росен Бърчовски, който по този начин връща мача в някакво нормално русло. ...43-25. Явно добре са получили съперника, рилски спортист. Явно от самото начало излизат с много по-голяма амбиция, с хъс да спечелят този трофей, който знаменува 50 годишнината от създаването на техния спонсор. И всичко това пред очите на обществеността на града. Вчера турнирът беше открит тържествено от метът Владимир Георгиев. А гостите от Македония и Гърция вече не са в залата. Може би бързо са тръгнали обратно към своите места. Първенството в Гърция стартира след броени дни и крайна сметка клубът от Драма, който пристигна с някои въпросителни, си тръгна доволен, изтръгвайки, както ви казах преди малко, една много трудна, но сладка победа с 81-77 от шампиона на Македония МЗТ Скопие. Похвалиха организаторите и дори казаха, че биха дошли да провеждат подготовка в тази зала и при тези условия, които Самоков предлага като спортна база, хотел и всичко останало. Много добре започна Златин Георгиев този двубой. Изглежда, че той е неотменна част от титулярната петорка на Росен Бърчовски, заедно с Йордан Бозов, Ян Чайлс и Тейлър. Просто вчера ни направи впечатление и заради това Ваня Деменджиева попита. Антони Гуджино не беше в стартовата формация. Вчера треньорът беше заложил на Симеон Илиев, но днес петимата титуляри, които в момента до един са на игрището, си вършат отлично работата.
Тери Смит не започна матча и вчера и днес, но получава страшно много игрово време. На този етап като че ли не го оправдава напълно. Въпреки че много точки минават, много топки минават през него, той има едва 2 точки. Това е играч с номер 6. Петицата в отбора на Лукойл, който прави този ялов изстрел, се слави с невероятна точност. Миналата година Морис Къри е избран за MVP в Euro Challenge, в турнира, в който и тази година ще вземе участие юлски спортист. Морис Къри карваше малко повече от 20 точки средно на матч. Единственият му дефект за мен е, че малко мисичък. Ето виждате, когато един срещу друг са Бозов и Къри, прави впечатление, че Бозов е поне една глава по-висок от съперника. Сега страхотно надиграване между Чайлз и Ларсън. Ларсън го спечели. Последната секунда оформя резултатът след първите две части на този двубой 50 на 27 и чувате как публиката на крака скандира и изпраща своите любимци към съвлекалнята. 50 на 27, невероятен развой на този двубой. Върнан Тейлър с 19 точки след първите две части на матча. Аз мисля, че преди да направим пауза, Ваня Дерменджиева ще се опита да вземе интервю и от кратко интервю от комисара на този двубой, който е доста напрегнат. Ангел Иванов, Ваня. Господин Иванов, получава се празник. Как е според вас от гледна точка на игра, технически качества на играчите? Силен ли е този турнир? Аз мисля, че този турнир е може би най-силният в предсезонните матчове, защото тук са два от най-добрите отбори в България, това без съмнение, шампиона на Македония, а Драма е един нов отбор, който говорих с треньора, имат нови играчи и те демонстрираха една много добра игра. И затова мисля, че това е може би най-силният турнир, който ще бъде преди да започне първенството. Като турнир точно на време, в една чудесна атмосфера, знаем, че това е една от най-хубавите зали в България. Скоро проверявах всички зали в България. Това е една от малкото, която отговаря на всички условия. Има настроение, празник е, така че и като човек, който целият живот му е минал в съдийската така, част от играта, как оценявате съдийството на този турнир? До този принцип, момент се вижда, че... Ще те прекъсна, Ваня, по принцип ние не оценяваме пред хората. Това е наше задължение, когато ние сме си между нас. Но искам да кажа, че тук са ни от най-добрите съдии. Постарахме се да минат колкото може повече съдии и те да имат подготовката. Стигнахме до един извод, който аз винаги съм го казвал и го държа да е така. Проблема не е при нашето съдийство, при качеството. Проблема е отношения съдии, треньори и ръководители. Нашите съдии са все още много мекички и не трябва да бъде така. Това трябва да го разберат и треньорите, и ръководителите. Иначе в момента нямаме никакви проблеми от съдийска гледна точка. Не може без грешка. Ако е без грешка, той не е добър съдия, защото не са полицаи. Те разбират от баскетбол и така и трябва да бъде. Благодаря много, Методи. Благодаря и на двамата. Да обобщим 50 на 27 след първите две части в финала за турнира за Купа Самел. Рилски води убедително. Какво ли ще стане през втората част? Какво ли трябва да направи Йовица Арсич, за да събуди своите възпитаници? Защото това, което се случва, е наистина голям шамар. Ще стане ясно, ако останете с програмите на
БНТ Свят и БНТ 2, които ще проследят развръзката на този матч и победителя в турнира и връчването, и ще ви покажем естествено връчването на купата на победителя в турнира 50 години Самел. За сега от нашия екип толкова, останете с нашата програма.
играта за сега приключва, ще продължи между третата и четвъртата част. Бабче, бабче, Даня, Даня! Уважаеми госпожи и господа, продължаваме да следим мача Рилски спортист Лукойл Академик, финал на турнира, посветен на 50 годишнината от основаването на спонсора на домакина Рилски спортист. Рилски се отблагодарява на тази годишнина по най-добрия начин, радвайки публиката тук с убедителна преднина, води на почивката на мача. Като най-голямата разлика беше 26 точки, 50 на 27 с най-голям принос. Върнан Тейлър с 19 точки, 100% от изстрелите, при изстрелите за 2 точки, 4 опита, 4 успешни, а в стрелбата от тройката е с 75%, 3 успешни от 4 опита. Следва го, разбира се, Златин Георгиев с 9 точки, с 6 е Йордан Бозов. В отбора на Лукойл Академик
най-голям принос за новопривлечения център Килиан Ларсън. Той има 10 точки. Крис Минков. Българинът Крис Минков в тази силна чуждестранна селекция се представя много достойно. Остана 17 минути 43 секунди на терена и вкара 8 точки. Трябва да отбележим, че деня е много интересен. Повод да се гордеем ни дава ансамбълът по художествена гимнастика, който спечели златен медал на световното първенство в Измир в многобоя. Тъй като за последен път грациите на България печелят златен медал в Будапешта през 1996 година. Така че денят е изпълнен с спортни емоции. Левски победи шампиона Лудогорец с 3-2. А тук истинска бомба, ако нещата продължат по този начин. Но ето виждаме, че Лука Академик започва изключително настървен от двубоя. Първа загубена топка за Ян Чайлз, който посочва на останалите. Аз не можах да отиграя добре. Росен Бърчовски разчита в този момент на стартовата си петорка. Йордан Бозов с номер 14, Антони Гуджино с 40, Ян Чайлз, 218-сантиметровия гигант с номер 22, Златин Георгиев с 12 и Тейлър с 11. Сега тройка, която намалява разликата в отбора на вице-шампион от Лукойл Академик с номер 6 и Тери Смит. Човекът, който се опитва да спре гиганта Чайлз, е Килиан Ларсън с номер 32 на привлечения център. Можете да го различавате по невероятната татуировка, която украсява лявото му рамо и ръката. Чайлз на вашите екрани. Далече от това, което направи във вчерашния двубой в полуфинал, когато отбеляза 19 точки. С номер 5 в отбора на гостите Морис Къри, титулярният плеймейкър. С номер 33 Николай Грозев. И с номер 21 Томас Чарлз. Грозев сега срещу него Бозов. Томас Чарлз не е точен при това отиграване. Не успя да владее сега топката. Високия Ян Чайлз. Надигра го Ларсън. И отново на успех при стрелбата след отскок за Томас Чарлз. Сам и на добра позиция Гуджино. Няма проблеми. Дава нови две точки за Рилски. Топката в ръцете на гиганта Чайлз. Тейлър със страхотни изяви от началото на този двубой. Не се спря Тейлър. В ролята на плеймейкър Йордан Бозов. Дали сам ще се опита да играе сега високия Чайлз? Да, показа най-доброто, на което е способен. Завърши с лявата ръка. Напълно безпомощен срещу него Килиан Ларсън в тази ситуация. Разиграват по периферията. Карват сега топката на игрището и много добро отиграване на Ласен, който си го връща за преди малко на Ян Чайлз. Чайлз бавно се придвижва в нападение. Едва достига до там, когато Бозо вече е атакувал.
плеймейкър за отбора на Лукойл Академик е Морис Къри. Който трудно бих сравнил с някои от игращите на тази позиция в миналите първенства. Ако съдим по този двубой, разбира се, защото в вчерашния матч той беше по-агресивен. Карваше. Днес едва 5 точки до този момент за Морис Къри. Разбира се, всички очи на скамейката от Лукойл са вперени в това какво ще направи 28-годишния Томас Чарлз, който би трябвало да поведе сега отбора. Има достатъчно опит. Той е играл в Украина под ръководството на Йовица Арсич. Сменил е доста отбори. 203 см тежко крило. Срещу него Антони Годжино доста го изморява, като навърта голям километраж по терена. О, каква тройка за Йордан Бозов! През Тери Смит, бивши играч на Рилски спортист. Годжино срещу Чарлз, интересен двубой. Тодор Тодоров лови. Бозов. Към Тодор Тодоров под самия кош. Много умно се измъкна от опеката на двама на по-високи играчи от него. И Томас Чарлз и Ларсън са по-високи от Тодор Тодоров. 61-34, разликата приближава 30-те. Може ли някой да е предполагал, че такъв разгром ще постигне вице-шампиона тук? Морис Къри изстреля тази топка. Върнан Тейлър забави се, защото нямаше добър подход към коша. Бозов от заслона на Годжино. Към Тодоров. Тодоров също му прави заслон. Продължава до края Бозов. Завъртя топката там, но не му достигна пространство. Смит реши да заплаши коша, но подаде към и направи много по-добре към Николай Грозев, който отбеляза. Изобщо продукцията на новите попълнения дава възможност на българските играчи да демонстрират добрите си качества. И Янков, и Крис Минков. На терена Крис Минков. За сметка на Морис Къри. В този матч философията на това да държиш на своите играчи, на собствената школа, много повече защитена от отбора в синьо, отбора на домакините. Естествено и те имат играчи като Върнан Тейлър, които са на нивото и носят класа, бидейки чужденци в селекцията. Но и в момента на игрището има двама състезатели, които са продукти на школата, на местната школа. Сатин Георгиев в този момент извършва четвъртото си лично нарушение и ще лиши от услугите си отбора. Пълноценните си услуги, тъй като е заплашен от пето лично нарушение. Тенчо Банев ще се завърне на игрището.
вероятно ще замени Килиан Ларсън. Тази ситуация природата е нарушил Тодор Тодоров срещу Ларсън. След 3 минути и 20, достатъчно време Лукол да се вземе в ръце и да покаже нещо повече като дух, като колектив. Извършва смени Йовица Арсич и в момента буквално е подменил на 100% отбора от това, с което започна тази част. Тейлър сега оставен сам. Минков овладява. Много добре скочи там. Крис. Морис Къри забавя темпото. Изчаква да види кой ще се нагласи, но няма такъв. Свободен се играч с него. Сега би трябвало той да завърши най-после нещо разумно, като комбинация сътвориха възпитаниците на Йовица Арсич. И в основата на тази комбинация бяха двама българи, Веселин Веселинов и Тенчо Банев на вашите екрани, капитанът на отбора. Поредна смяна на място на Николай Грозев, на игрището Тери Смит. Баскетбол беше допуснат в тази ситуация и искри на игрището. Дават повод тези искри на игрището публиката да почне да вика Рилски, Рилски, защото някак си прие като закономерност и напълно в реда на нещата. Лукол да отстъпва с близо 30 точки. Тери Смит се разиграва сега. И ето, че разликата стига 19. Иванов от тройката, където ви казах, че е изключително опасен с неговите 7 тройки от една от предишните контроли на отбора в Македония. Вчера отбеляза 2 тройки. Вече с 8 тази вечер Еди е сега ситуациите, в които като че ли напрежението ще вземе връх, ще наделее. В тази ситуация, освен че вкара преди малко тройка, Дарин Иванов показва и невероятните си качества на защитник. Преследва като Роб Вайлер съперника.
и трябваше да бъде възнаграден за това си упорство. Интересен играч е Дарин Иванов, също продукт, чист продукт на школата на Рилски спортист. Му прави чест, според мен, на Йови Царси, ще се разправя с съдиите. 66 на 44 си има достатъчно работа с отбора, за да се занимава с рефериите. Дали тези изблици на терена няма да бъдат най-добре коментирани от Иван Летичев? Защо се стигна до там и дали Лукол ще може да се върне по-достойно към края на матча? Да намалят разликата, която се натрупа в предната част, но как, как да намалят рази, след като имат страшно много пропуски в защита. Практически слабата страна на играта на Лукол е защитата. Нашите момчета не само, че играят добре в нападение, но и се стараят страшно много в защита и оттам се поддържа тази разлика. Те започват да играят малко по-твърдо на границата, разбира се, на фала, не на непозволеното, но ако така продължат, съм убеден, че разликата ще падне. Това дава, между другото, дава възможност на господин Барчовски, на Росен Барчовски, да използва повече състезатели на терена и аз смятам, че това е причината те да играят по-агресивно в защита, защото играят с по-свежи играчи в игрището. Опитва се Лукол да правят по-сериозна защита, но в момента не дава резултати, защото когато един отбор играе спокойно в нападение, след това става, видяхме Данчо Бозов как стреля от едно така погледнато несериозно от наша страна, като на шега, а пък вкара от тройката. И ето сега започнаха да играят малко по-твърдо. Но аз не виждам причината в съдиите да имат непрекъсната реакция по отношение на тяхните решения от страна на треньора на Лукойл. Може би той трябва да знае, че в момента състоянието на отбора не е това, и то всички го виждат. Втората за мен е причина е това, че той е почти нов състав. Аз като гледам в отбора, има само две момчета, които са от миналата година. Един е Тенчо Банев и другия е, кажи го, Веселин. Всички останали момчета, те са с едно нов състав. И съм убеден, че на него предстои страшно много работа, за да подобри играта в защита и съответно те имат качество. Не са слаби създадени, но трябва време и работа. Благодарим за този добър анализ, но публиката благодари междувременно на Върнан Тейлър за неговите 21 точки до този момент и за изключителната отдаденост. Ето това са действията, с които Лукол иска да се върне в матча. Агресивна защита. Разликата е 20 точки. Бозов. Уникален лидер на този състав се очертава Йордан Бозов и във вчерашния матч и днес. Стабилен, спокоен. Тери Смит. Доста технично изпълнение за шесторката в отбора на Лукол Академик. А така трябваше да играе Лукол Академик от самото начало и едва ли щеше да се стигне до това да отстъпва с близо 30 точки. И Морис Къри, той сега демонстрира своите качества. Тази част пробуждане. След като в предната вице-шампион отстъпи с 21 на 41. Отново Тодор Тодоров там. Най-хитро действа. Най-хитро действа.
Много добре този път. Морис Кари показа и поглед на игрището, намери свободен Тенчо Банов, за него стана по-лесното. Иванов, откритието в състава на Рилски спортист. Българското откритие, бих казал. За покития тази топка от много близко разстояние Илиев към Тони Гуджино и той нямаше как да я хване. Предстои много интересен финал на този мач, който изглеждаше предрешен на полувремето при 50-27 за Рилски. Брилянтна техника от страна на Морис Кари. И Дарин Иванов до последно не се отказва това момче. Вижте как, разбира се, при това бъркане той наруши правилата, но твърде млад, твърде амбициозен и много интересно стъпил с един нисък център на тежестта, ниско на земята, той страшно затруднява съперник. Пропусна да намали още повече разликата. Кари. Дарин Иванов изчаква. Решава сам да играе. И е фаулиран. И е фаулиран и то доста грубо, бих казал. Не знам защо така реагира. Вижте. Ето още тук как го избутва. 100% фаул. Едва ли някой е предполагал, че разликата ще се върти около 20 точки в този финален двубой. Попревъзбуди се Кари, искаше да покаже нещо тип Харлем Глобтротърс накрая, но тази индивидуална проява не доведе до нищо съществено. 72-53. 72-53 в деня, в който, както ви казах преди малко, българският ансамбъл по художествена гимнастика спечели златните медали в многобоя на световното първенство в Измир. Момичета Данина Ананиева бяха в състав Ренета Камберова, Михайла Маевска, Величкова, Цветелина Найденова, Цветелина Стоянова и Кристияна Тодорова. Те се представиха блестящо и на двете композиции. Естествено, камерите на Българската национална телевизия или по-скоро Българската национална телевизия бе на мястото на събитието и можахте да проследите това невероятно постижение. Дошло след 18 годишно чакане в пряко предаване, коментирано от нашата колежка Боряна Тончева. На 5 чифта бухалки грациите ни получиха оценка 17,133, а на 2 ленти и 3 топки 17,316. Така те изиграха без грешки двете си съчетания и завоюваха световна титла. Най-големият конкурент на българките, олимпийския шампион Русия, поведе след първото си изиграване с ленти и топки, но допусна груба грешка на съчетанието с 5 чифта бухалки. Една от рускините гони уреда извън очертанията на терена, което им отреди четвъртото място в многобоя. Сребърни медали спечели Италия. Миналогодишният шампион Беларус е окичи с бронза. Страхотно. Ще можете да видите отново и отново как се случи това.
в повторение по нашите канали BNT HD, но всички реакции и всички коментари в спортна треска утре следобед. А сега Борислав Челингиров, изпълнителен директор на Рилски спортист при Ваня Дерменджиева. Господин Челингиров, този турнир е към своя край. Какво е усещането като организатори? Всичко по план ли вървя? Усещането е за празник. Наистина мисля, че се получи един чудесен празник с добър баскетбол за все още преди началото на сезона. Отборите не са в оптималната си форма, но мисля, че показаха много добра игра. Радостен съм, че нашия отбор показа наистина, освен добрата игра, и огромно желание за добро представяне пред собствената публика. Но това, което най-много ме радва, е хората, които са в залата, най-вече малките деца, които са в залата, които попиват от тази игра. Надявам се така да бъде през целия сезон. Какви са отзивите от отборите? Всички са много доволни, че участваха на този турнир. Направили си вероятно полките, но са очаровани чужестранните отбори, които бяха в Самоков, и отбора на Лукова, който беше Боровец, са очаровани от организацията, от възможността да играят на този турнир. Този турнир беше обявен като благотворителен. Нека да ни кажете все пак какво се случи след почти втория ден. Да, проведе се благотворителен базар. Имаше и кутии за дарения в помощ на онкохематологично болните деца. Само искам да отбележа, че не е приключила процедурата още като цяло благотворителния базар. Той ще продължи и на празника, на празничния концерт на Самел на 10 октомври в тази зала. Тъй, че резултатите още не са окончателни. Дето се казва, класирането е временно, но близо 2000 лева са събрани през тези два дни. И се надявам през следващите няколко дни, следващите две седмици, поне да се удвои тази сума. Благодаря много. Методи, да проследим матча. Да проследим епилогът на този финал, който се очертава да бъде интригуващ. Росен Бърчовски разчита отново на Ян Чайлз. Който в борба с новопривлечения център на Лукойл Академик Килиан Ларсън ще даде ориентация доколко с неговите 218 см ще бъде доминираща фигура под таблата в задаващия се баскетболен сезон. Сега Дарин Иванов направи грешка. Да, тя дава възможност на гостите да атакуват, но също така грешки за Тери Смит, който след това прави нарушение срещу Върнан Тейлър. Няма спирачки този Върнан Тейлър. Може да бъде единствено спрян, може би, с изстрел от пушка. 21 точки до този момент. Не знам какво повече да кажа. Невероятен спринт. Невероятен демараж. След като друг такъв играч не може да го спре. Ха! Ето го и Дарин Иванов с неговата запазена марка тройката. Увеличава личния си актив, но увеличава симпатиите към него. Казах ви, гард от школата на Рилски спортист, който получава все повече и повече игрово време от тренерския тандем Бърчовски и Людмил Хаджи Сотиров. И с право Тери Смит, бивш състезател на Рилски спортист. Николай Грозев за малко да вкара тройка, но това, което той не можа да направи. Стори Веселин Веселинов. Пребори се за топката и отбеляза. Интересни игрови епизоди, интересен баскетбол.
Разликата обаче не може да падне от тези 19 точки. Най-голямата разлика в мача беше 27 в предната част. Росен Бърчовски продължава да дава указания, иска отборът му да завърши достойно така както и започна, въпреки че според мен започна от позицията на не на фаворит в този двубой, въпреки че е домакин. Дълги години рилски спортист отстъпва като класа и като постижение в вътрешното първенство пред Лукойл Академик. Но вице-шампионите са, както неколкократно стана въпрос в нашето предаване, а и предния ден, в процес на формиране на абсолютно нов състав. С много добра на пръв поглед селекция, но с някои липси, които тепърво трябва да бъдат анализирани и трябва да се вземат мерки, защото в Euro Challenge отборите няма да бъдат по-слаби от това, което показва рилски спортист, а амбициите на отбора са, както вчера заяви недвусмислено треньора Йовица Арсич, шампионска титла, купа на България и максимално добро представяне в Euro Challenge. В този турнир, в първата му фаза, където са 4 отбора, играчите на Йовица Арсич ще се противопоставят на отбор от Естония, Румъния и от Унгария. И ще бъде много-много жалко, ако в тази компания рилски спортист не продължи. Лукойл не продължи, съдейки по това, което дава като продукция тук срещу рилски спортист. Разбира се, не трябва да се подценява и работата на рилски спортист. Убедителна победа вчера срещу отбора на Драма с 21 точки и още по-убедителна игра днес, въпреки че сега много респектиращо Тенчо Банев забича Дърна Върнан Тейлър. Чарлз Томас сега. Тенчо Банев изважда изпод кошието Ян Чарлз. Той обаче се връща там и пази, сега помага, прави нарушение. Интересно е да се следят действията на Ян Чарлз. А ще трябва Ян Чарлз да напусне за 5 лични нарушения. Завършва този матч с 13 точки Ян Чарлз. Но не беше така убедителен, както във вчерашния двубой. Явно и умората си казва думата. Обясниха ни хората от щаба на рилски спортист, че е много трудно е потекло изцяло климатизирането му тук в планинския град.
Той идва от Ню Йорк. И разбира се, разликата в надморската височина си оказва ролята за неговото аклиматизиране. А сега забелязвам как много близко до него Любил Хаджи Сотиров му обяснява нещо. Дава му наставления. Явно ще се разчита много на него. А един такъв играч на 200, с височина 218 см е податлив на доста рискове. Умора от бързата игра. Фаулове. Излизане бързо от игрището. Поради насочени усилия изцяло върху него от съперника. Ще бъде интересно историята, да проследим историята на Ян Чаус в това първенство. Дали ще остави следа, като при Слодърдел всички се питат сега. Добра техника, добър усет към коша, левичар. Всичкото това. Разбира се, са негови преимущества. Но остава доста, за да може да бъде безспорен лидер или основна фигура в отбора си. Бозов. Гуджино овладява и е фаулиран от Чарлз Томас. Много здрав е Чарлз Томас. Страхотен удар нанесе на Гуджино. Той се държи малко за кръста. Накрая се разиграва Чарлз Томас. Грозев към Томас. Томас забива. Най-красивото изпълнение от страна на Луко Академик от началото на матча. 4 минути до края. Разликата се топи. 15 точки е тя вече. Борано беше 27. Не случайно камерата ви показва 203 см Томас. С 11 точки той е втория по резултатност след центъра Ларсън, който в момента не е на игрището. Тодоров излиза за 5 лични нарушения. Двама души от състава на Росен Бърчовски вече са на скамейката. Дали резервите ще могат да се справят при тази ситуация? Той е принуден сега да доиграва матча в оставащите 3 минути и 50 секунди с доста нисък състав, защото и Чаус, който вече е на скамейката, и Тодоров,
играят като центрове. Върнан Тейлър поема инициативата. Фоли не направи това момче там, но накрая загуби топката сред няколко играча в бяло и червено. Сам на тройката Николай Грозев връща топката към Къри. Къри също със стрелба отдалече. И там не е някой друг, а Антони Гуджино сграбчва топката пред очите на играчите на Лукойл Академик, които просто играят с по-малко, с много по-малко желание, да не кажа сърце, в тези ситуации. Антони Гуджино, който в вчерашния двубой беше перфектен. Задържа се 24 минути на терена, въпреки че не беше титуляр и за две точки имаше перфектни показатели. 4 опита, 4 стрелби. От тройката 3 стрелби и 3-те вкарани. Изигра фантастичен матч и вчера, и днес изключително полезен. Сега Гуджино от тройката. Не това му е най-голямата сила, разбира се. Грозев за втори път не успява. Къса идва неговата стрелба от идентична позиция. Няма време за нещо драстично. Може би резултатът ще продължава да... Разликата ще продължава да намалява в някаква степен, но всичко е ясно. Публиката ръкопляска на Златин Георгиев, който завършва с 9 точки и с 5 фала сяда на скамейката. Трима, двама от титулярите на Росен Бърчовски са на скамейката за 5 лични нарушения, но това едва ли ще промени изхода на този двубой, защото на терена са Йордан Бозов, Върнан Тейлър, Антони Гуджино, хора, които си оставиха сърцето тази вечер на паркета, подпомагани са от не по-малко ентусиазираните и бойки Симеон Илиев и Дарин Иванов. Ето го отново Върнан Тейлър там със страхотен кош. Със страхотен кош увенчава усилията си това момче. 23 точки за него. И ще застане на линията за наказателен удар. Тейлър на вашите екрани. Истинска находка за отбора на Рилски. Ето го сега. Тейлър се пребори за тази топка. Можем да кажем, че
най-надарения технически състезател, когато сме виждали по нашите терени, но играе с такова желание, с такава бързина, че наистина прави разликата. Ето го сега. Каква борбеност! Какво желание! Изтичат последните секунди на двубоя. Ще имаме възможност да чуем двамата треньори. Козов сега сяда на скамейката под аплодисментите на публиката. Може да бъде доволен от това, което направи в два поредни вечери. 14 точки за него. Днес вчера имаше, разбира се, 19, но и умората си каза думата. Това наистина беше класика. И дано да върне настроението в отбора на Лукойл, който отстъпва с 14 точки, след като разликата стигна 27. Наистина няма за къде да бърза Дарин Иванов. Пробва това, което се очертава като запазена марка при него. Стрелбата от тройката, успешната стрелба, но нямаше сега успех. Ето го това забиване на Чарлз Томас, с който и той оформи приноса си на 15 точки. Само центърът Ларсън е с повече 16. Отново и отново Тери Смит и Томас разиграват същата сценка. Красиво, но по закъсняло шоу. 17 за Чарлз Томас, с което той става лидер в отбора на Лукойл Академик. Едва ли това обаче стопля Йовица Арсич. Разликата е вече 12 точки, можем да кажем само 12 точки. Тери Смит сам ще изстреля тази топка. Край 90-78. Публиката скандира Рилски Рилски и остава удовлетворена от начина, по който домакините печелят купа Самел. Имаме броени минути преди да завършим това